Здравейте! Вие гледате Sexology с мен Маги Сидорова всяка неделя в ефира на Code Fashion TV. С популярни личности говорим за секс, взаимоотношения и проблеми. Днес засягаме темата за един по-специфичен период от живота на мъжът и жената. Кризата на средната възраст вече не е мит. Някои ги връхлита толкова лудо, че покупката на мотор може да се окаже безобидна случка. С гостите ми ще говорим дали този период предразполага към изневери и какви промени настъпват. Срещу мен застава професор Йонко Мермерски. Той е факир в областта на химията и природната медицина. Автор на над 30 книги, патентовани изобретения и изследвания. Здравейте, професор Мермерски. Много се радвам, че сте ми на гости в студиото. Темата е кризата на средната възраст, но смятам, че ще разгледаме по най-правилен начин и ще дадем възможност на нашите зрители да разберат какво се случва през този период. Да бъдем полезни. Здравейте, госпожа Сидорова. Ма ние на Мермерски и Сидорова ли ще бъдем? И на Маги Йонко? Може и на Йонко и на Маги, ако позволите вие. С удоволствие, да. Дай, по-лесно ще бъде, защото темата не е като за вие. Така, добре. Започваме направо с първия въпрос тогава. Каква е разликата в кризата на средната възраст при мъжете и при жените? Кога започва тя? Кога започват истинските промени? Ами сега, допреди 20-ти години се считаше, че midlife crisis, нали, на английски, то там тръгна, нали, вече беше разпознато, идентифицирано като явление, се считаше, че започва от ранните 40 няколко години. Но в последно време тази възраст, поради начина на живот на хората, поради това, че хората се повече обръщат внимание на себе си, на тялото си, на борбата с старенето, нали, анти-ейджинг тенденциите, тази криза започва да настъпва все по-късно, бих казал, в момента към 50-те години. И каква е причината за това? То всъщност всичко явно се измести във времето. Дори жените раждат на по-късен етап. Да, значи тази част не я харесвам от гледна точка на това как сме създадени за по-късното раждане, защото едно се възстановяват по-бавно, другото е, че се увеличава инцидентността на различни видове проблеми с плода. Да, това е просто метка, но за това, че наистина нещата се измениха. Но иначе тенденцията с отлагането на тази кризата на средната възраст е много хубава, защото тя е експресия или тя е резултат от това, че ние започваме да имаме по-добра осъзнатост за тялото си и да се грижим повече за него. В крайна краищата, то е нашето първозно средство от първия дъх до последния. И колкото по-добре се грижим за него, толкова по-късно ще дойде последния дъх. Но да се върнем по-конкретно на въпрос за разликата между мъжете и жените. Сега, то има и психологически компонент тук, че по принцип кризата на средната възраст започва в момента, в който ние започваме да забелязваме и усещаме слабости и недостатъци в сравнение с това, което сме могли преди. Било то физическа издръжливост или сила. Интелектуална, някой път се виждаш, че ти с времето започваш малко по-трудно да събираш фокус, да издържаш по-дълго време на нервни напрежения и всякакви видове явления в ежедневието, които започваш да усещаш, че всъщност вече сме тръгнали в не сме по платото, леко надолу или повече надолу. Но това пак е от начина на живот, нали? Сега, то е индивидуално. Можем да изместим тази криза. Да, можем. То много смешно е това, че то поведенчески се идентифицира в САЩ за пръв път, тази midlife crisis или кризата на средната възраст, около 40, защото започват и главно при мъжете повече личи, защото тогава е такова било обществото. Да, какви са промените, да ги конкретизираме, как се променят жените и как мъжете? Когато мъжете започваме от историята, случай с те години, когато мъжете започват да усещат, че не са толкова вирални или живи, или смисъл енергични, започват едни компенсаторни поведения с купуване на спортни коли, вече са отгледали семействата, нали, в по-късен етап са обикновено това са кризата се проявява при хора, които са финансово по-успешни или независими. И затова проличава, защото почват да се купуват яхти, частни самолети, при тия с по-малките възможности спортни автомобили.
Във втората част ни гостува една вдъхновяваща и рошева дама. Албена Александрова е основател на първата къща за висша мода в България, Рошевата гарга, и официален представител на България за водещия френски марки. Здравей, прекрасна Албена. Много се радвам, че те виждам в студиото на Sexology. Любима си ми като дизайнер и като жена. И ти на мен благодаря. Толкова години сме заедно вече. Да. Аз си спомням първите ми крачки на модния подиум. Бяхме млади и красиви. Не си говорихме за криза на средната възраст. Да, но темата сега е такава. Да. Но все пак няма нищо лошо. Във всяка една възраст има своите хубави моменти. И дори и тази, за която говорим сега. Даже аз мисля, че това е приоритет. Да, какъв е твой опит? Някои хора не доживяват тази възраст. Нали? Mm-hmm. Както аз казвам, ние не остаряваме, ние възрастваме. Възрастта си. Да. Тоест порастваме, помадряваме, събираме опитности, които сега вече споделяме. Нали, цялото това нещо е... Само един щастлив човек може да мине до край да извърви този път. Лошото обаче, че много жени и мъже не го приемат както го приемаш ти, защото ние сме си говорили преди това на тази тема с теб. Им е много трудно да преминат през този период. На какво се дължи това според теб? Ами първо, защото някой да каже, че това е криза. Аз не смятам, че това е криза. Това е възрастта на приоритетите. На 20, между 20 и 30 си има ни приоритети. Правил си кариера, учил си, други опитности събирал. След това те опитности между 30 и 40 си ги използвал. В работата, в семейството, кой с каквото е решил да се занимава. След 40 се появяват нови приоритети. Имам една приятелка, която понеже много вилнехме нощно време, знаеш, ние сме с теб бухемски, да. Нощни птици, бухемчета бяхме големи, сега вече не бих казала, че аз специално съм много в тази категория. Еми, то за всяко едно нещо си има време. Да, точно така. И тя, 7-8 години по-малко от мене, ми вика, айде, никъде си има никакъв си купон, давай, чакат ни. Ох, нямам сили. Прибрала съм, взела съм си един душ, едно винце пред телевизора, въобще не може да ми изкараш. Слушам, това обаче е пренарежена на приоритети. И тя вика, ма ти устаряваш. Викам, не устарявам, ще видиш ли 40, даже 41-2. Просто тялото по различен начин ти. Други неща иска, душата ти иска други неща. Сега тя на 47 вика, тези твои думи, така ми е хтът в главата, приятелко. Mm-hmm. Наистина след 40 нещо се промени. След 50 друго се промени. Идват нови усещания. Нови приоритети. Ти представяш си, ако си на 55 години, на които съм аз, и сега като на 25 дъхо се качвам по масата и да вилнея, ми то даже леко нелепо, нали? Леко не е на мястото си. Не е на мястото си. Да, така, ама че... пък, но пък този период от живота на човек, нали, защото аз не искам да го наричаме криза, отваря съвсем различни врати и съвсем други възприятия за живота. Тоест, даже можеш да се забавляваш много повече, защото осъзнато го правиш, нали, и знаеш и какво искаш и как да се забавляваш. Дори и за секс, ако говорим.